Здравейте! В този стилен кълъв на LaptopBG се крие един не по-малко стилен лаптоп. Това е лаптоп Sony, както виждате, Sony Vaio, произведен от японския концерн и един от новите модели, едно от новите попълнения в продуктовата гама на Sony. Това е така нареченият мейнстрим лаптоп, основният поток от лаптопи, които всъщност са предназначени за широката публика, които трябва да осигурят както добра производителност, така и да бъдат достъпни в ценово отношение. Този Sony Vaio е достъпен в няколко различни цвята. В момента разполагаме с един сребристо сив, който в зависимост от осветлението, между другото лаптоп, придобива бели оттенъци. Лаптоп, който има нестандартният за Sony. Sony обичат да въвеждат нови стандарти в дисплеите. 15,5 инчов дисплей, който има стандартната HD Ready резолюция от 1366 по 768 пиксела, но заедно с това той не увеличава толкова размерите на лаптопа, не толкова значително и теглото му прави го по-компактен за побиране в подобни кълъфи, какъвто имаме тук. Освен, разбира се, формата, Sony се славят с това, че разполагат и с едни от най-добрите дисплеи на пазара за лаптопи, а както виждате под тях, за първи път в стандартната серия за широката публика от потребители разполагаме и с цифров раздел на клавиатурата. Въобще, може би това е една от първите серии лаптопи на Sony с такъв раздел, като отново стилът е с клавиши, които са разделени един от друг, много удобни са за работа, много добър ход. Според нас това е една от най-добрите клавиатури като постижения, които са създавани в лаптоп пазара, тези на Sony. Заедно с това корпус е на нивото, което сме свикнали да виждаме от Sony. Целият дизайн е изключително стилен, приятен, елегантен. Един лаптоп, който е много подходящ за домашни цели, ще радва окото ви и много добре ще пасва на домашната атмосфера, ще допринася за уюта вкъщи. Заедно с това Sony са въвели няколко удобни бутона, като например асист бутон, с чието натискане може да решите някои от своите проблеми, веб бутон, с който можете да сърфирате за секунди, да влезете в интернет и спокойно да работите с браузъра си. При тази по-достъпна ценово серия на Sony Vaio разполагаме с системи, които имат Core i3 или Core i5 процесори, в зависимост от ценовия клас, както и видеокарти на ATI с 512 или 1 ГБ собствена памет. Разбира се, хард дисковете също варират в зависимост от моделите и тяхната цена. Могат да бъдат до 500 ГБ, а моделите от серията разполагат и с Windows 7 Home Premium операционна система, която по традиция Sony обича да предлагат с своите лаптопи. Така че, най-общо казано, този лаптоп е чудесно домашно предложение. Има HDMI порт, има и SATA порт за външен твърд диск, има HD дисплей, така че това, от което се нуждаете във вашия дом, защо не и офис, е налично в този Sony Vaio на по-достъпна цена. Можете да намерите подробности за него на нашия уебсайт laptop.bg.